trying to buy bees. Се справих. Аз съм го правил този клип. Казвам добър ден на Петър Касалов, национален треньор на националния отбор по борба за жени и Биляна Дудова, за която следващия път пък ще направя клип специално. И разбира се, световната шампионка Тайбе Юсеин. Здравейте още веднъж. Тайбе, колко години седят като тренировки преди да станеш световен шампион? От първата до дигнането на ръка, което сега показахме накрая. Ами от 2003 година всъщност. Това са 15 години. Толкова. Ами те, дето искат резултати от днес за утре, аз имам чувство, че в такъв свят живеем малко. И във фитнесите, като гледам нещо по-бързичко, ако може до лятото да съм готов. А тук 15 години. Добре, вие от колко време се занимавате конкретно с двете момичета, респективно на колко състезания сте ги водил? Ами, като треньор започнах доста така, в 2006 година, лично с тебе, вече като личен нейн треньор съм от 2 години, от 2016. От 2016? Края на годината, 2006, като станах и старши треньор и тогава станах и нейн личен треньор. С Биляна горе-долу по същото време. Преди това съм ги водил пак по девойки, съм участвал с тях в лагерите. Аз през това цялото време съм бил и помощник треньор на националния отбор. Да. Така. Сега борбата е като цяло неблагодарен спорт от гледна точка на финансите. Много трудно някой да се издържа с борба. Трябва да си на абсолютния връх, за да може това да ти се превърне в професия. Ти когато започваше, имаш ли идеята да... И някой казваше ли ти, виждам в тебе нещо повече, отдай му се на този спорт, което пък означава да пренебрегнеш други неща в живота? Може от много ранна възраст, така, явно са видяли треньорите в мен, че... Че го имаш. Да, че го имам и че ще успея. И са ме насърчавали. Насърчавали са ме. Да. Ама ти пък и не си се дърпал. Не, въобще. Да. В този случай, какъв беше? Ами аз още в началото, като започнах да тренирам и знаех, че ще има много рискове в този спорт. Беше ми изключително трудно в началото, но минах през всички трудности. В един момент, да, имало и трудности с финансите. Изключително големи трудности съм имала с финансите, но каквито и трудности да съм имала, не съм се предавала и в крайна сметка резултатите рано или късно идват. Да. Прави ми впечатление. Колеги, дайте да покажем медалите. Тук, извиня, сега чак го видях. Ти какво носиш ли го спочина? Нищо. Да видим медала, всъщност. Показвам твоя медал в случая. Медала, който е пресен от шампионата в Унгария, в Будапеща. Това е един от многото. Сега световната титла, мога да кажем, че е върха на айсберга за сега, защото пък следва Олимпиада. Стискаме паузи за. Но изброй колко медала имаш като цяло в кариерата? Като цяло не мога да ги преброя, защото не знам, но може би от големи първенства от жени, това мисля, че ми е 11-ти. 11? Може и 12-те, но да. Не съм сигурна. Да, а в тебе вече действително ти е кариера. Аз се познавам с много борци, аз самия съм тренирал борба, макар и като не съм се пускал по състезание, просто обичам борбата, обичам я като спорт. Прави ми впечатление, че от хората, които познавам и се занимавали с борба и са над 30 години, няма човек без много тежки контузии в кариерата. Така ли при вас успявате ли да се пазите? Борбата е много контактен спорт. Успявате ли да се пазите? Да чукна на дърво...
скоро не съм имала и да нямам. Контузии? Да. Сериозни контузии, защото контузии да. Винаги се получават, да. Няма как, както каза, контактен спорт. Но радвам се, че се умявам да се пазя от контузии да. За сега. Да, то колкото пазане, толкова и отгоре. Да. Така ли? Въпрос на шанс. Да. Въпрос на шанс, но и не трябва да се пренебрегва и начин на хранене, начин на живот. Mm. Защото как се получават контузиите? Претоварваш се, не си почиваш достатъчно, mm-hmm. ходиш, обикаляш, да се видиш този приятел ти звъни, оня ти звънне да свършиш някаква работа, не лягаш, не почиваш и в следващия момент, а ние сме свикнали, борците говоря като цяло, не само жени, нали, свободна, класическа гора, сме свикнали, когато влезнеш в залата, ти се раздаваш на 100%. И когато ти се раздаваш на 100% и не си починал както трябва, тогава идват проблемите. М-м. Може да се забавляваш, да... смисъл, спартанския начин на живот ли е това, което трябва да следваш, за да си успешен в борбата? Или има си място и за купона, има си място и за забавленията? Може ли двете... Ами, има си време за всичко, но преди всичко подготовката ни е най-важна. Ние сме си избрали този път и знаем какво искаме, имаме цели. И ние, аз лично, последните месеци бях изолирала максимално всичко, и напълно всички мои близки, роднини, приятели. Много рядко се чувах с всички, се срещах. Но ето сега вече, като сме си свършили добре работата, да. Нали, свършили сме си работата, но пък и добре. И сега имаме време да се видим с всички близки, роднини. Попразнувахме и вече отмина еуфорията и... се завръщам отново. Аз даже си тренирам. Коя е най-трудната част от подготовката? Логично е някой да си помисли, че това е тренировката, но не е ли всъщност точно този режим сваляне на килограми, което знам, че е брутално тежко, особено в някои случаи. Хранителен режим. Кое най-много ти тежи? Ами, целият процес не е лек, но наистина може би тренировките и самия период преди състезанието. Когато са дворазови, триразови и трябва да сваляш килограми, претренираш... Когато трябва да си максимално концентриран в, да. В тренировъчния процес. Да. А преди, конкретно преди да излезеш на среща, нерви има ли? Опитвам се да няма, но винаги има тръпка отвътре, която, нали, да. Така то това, да... Ама от хубавата тръпка, защото има изковаваща тръпка, да. Която е. Да. До каква степен работите с менталната страна на въпроса, с психологическата подготовка, с това излезе отворена да даде 100% от себе си, защото аз пък познавам много хора, които са много добри в залата. Говоря тук и за други бойни спортове, и в бокса, и в муай-тай, и в граплинга. Мачкат в залата. В момента, в който състезанието е сериозно, когато действително трябва да покажеш, сковават до тук. Ами тук е, това е... Моментът е моя момент. Дали да. Така, както ти да. Го каза. Това, че някой дойде и ти каже, на мене сега въобще не ми пука тази среща, аз сега ще виж какво ще го направя, считай, че тази среща е загубена. Mm. Значи, като видиш един човек напрегнат, мотивиран, тогава вече ти идва, виждаш, че той иска да победи. Когато някой иска да победи, той се притеснява от това нещо. И някои хора грешно го разбират, като видят някой, той е притеснен. Не, той е притеснен, защото му пука. Защото знае колко се е трудил, защото знае какво може и се притеснява дали ще може да покаже това, на което е способен. И когато на тебе ти пука за това нещо, дали ще спечелиш, естествено, че се притесняваш. Някой да каже, не, аз не се притеснявам, абсурд. Всичко това са измислици. Не. Няма такъв, който иска да стане голям и да иска да спечели, да стане първи, да не се притеснява. Няма такъв човек. Суеверие има ли някое, което си спазваш преди всяка среща или преди състезание, нещо? Ами, да, обикновено спортистите си... суеверни. Да, имам си много неща, които си спазвам. Например, винаги на състезанията се боря с анибели чорапи на бутбол. Точно това ще я да кажа. При повечето случаи са чорапи. Например, има и други неща, които вярвам в тях и изключително много вярвам в Бог. Да. Това е случай? Ами, аз подскачам, като стъпя на тепиха, подскачам един-два пъти, така. Ага. Хем за събуждане на мускулите, хем. Хем като традиция, да. Така лично. Да. Да. Добре. Сега стигаме и до въпроса за мъжката борба. Аз каня и мъже борци, но за съжаление при тях успехите не са това, което
ни се ще и това, което е било преди. Това добавя ли допълнителна тежест пък към очакване към вас, след като мина ерата на Станка Златева? Сега очевидно е Тайбе и тя също, но това допълнителна тежест, че вие сте лицето на борбата с днешна дата, има ли? Тежест, който не мога да носи, тежко да си седи вкъщи. Нали, затова се бориме, затова се готвиме, за да имаме те успехи. А защо е така? Защо на жените ни буркини резултатите са по-добри от мъжете? Имаш ли отговор? Ами, седиме си с колегите и си даваме си, нали, задаваме, общуваме, говориме си някои неща. Не мисля, че в момента това, което сме го говорили, аз ще го споделя, нали? Да. Но аз съм сигурен, че... Но въпросът е, не е случайност това. Взели са мерки, не е случайно. Няма случайни неща, както и няма случайни неща при нас, че имаме класирания. Някой ако каже, че е случайно, нещо се е объркал. А това, че при тях така се е случило, те взимат мерки. Взимат мерки, а и като се има на предвид, че в момента новите треньори, които са на свободната борба, те са от... да не кажа силна дума, по-малко от 6 месеца на този пост. Трябва си време. Ами, разбира се, че си трябва време, разбира се. И аз като поех женския отбор 2016 година на европейското, на първото европейско миналата година, едно първо, едно второ място. Али така? Това беше, нали, максимума, където го взехме. На световното нямахме нищо миналата година. На тази година две европейски шампионки, една втора, две пети места, които си пропуснаха да си вземат медали. На световното първенство, тя световна, тя втора. Значи за всичко си трябва време. Да ги оставим на хората да работят спокойно, а те са доказани, колегите са наистина доказани, че могат да вършат работа. Правени ли са опити да ви купят, без да споменаваме конкретни страни, без да споменаваме конкретни оферти, но да се състезавате за други страни? Ами да, правени са. Защо отказа? Защото не го чувствам отвътре, че трябва да сме на флага, под който се боря. Горда си, че си българ. Да. Аз ти благодаря за това. И тук често обичаме да се самокритикуваме. Българите това, българите онова, но когато имаме такива представители, това е гордост за мен, включително. 2 години до Олимпиада. Толкова ли са? Малко по-малко вече. 2020, лятото, да, значи по-малко от 2 години. Септември 2020. Пътя до участието какъв е, през кои състезания минава, като квалификации и твоите, айде, не очаквания, мечти? Моите мечти са, разбира се, да си взема световната титла първо. Надявам се да съм жива и здрава най-вече, да мога да се подготвя следващата година. И на следващото световно първенство да взема титлата и, нали, световното до година ще бъде квалификация за Олимпиадата. Там ще се раздават квоти, който се класира, и надявам се там да съм на най-високото стъпало и след това да започнем да се готвиме за Олимпиадата. Най-важно е да сме живи и здрави, другото... Ти видя ли на това състезание човек, който не може да победиш? На това състезание не. Честно казано, просто като отидохме на самото състезание там, имах много... Много ми беше последния лагер, много труден. Дори след европейското последните месеци изключително трудно ми беше. Минах през много... Не някакви сериозни травми, но имах проблеми и изключително трудни моменти имах. Особено последния лагер, 4 седмици. 4 седмици, всяка седмица се разболявах. Все нещо не се получаваше и започнах да си мисля, че, нали, аз искам да стана първа, тренирам, работя здраво, но започнах да си мисля в един момент, че може, нали, да не се представя така, както аз искам. Защото не ми се получаваха нещата на тренировка, нямах много настроение някак. Не винаги, нали? Но като замирахме вече в Будапеща и просто някак си аз бях с усмивка на лице, така ми се случи на първото европейско за жените, дето станах първа миналата година. Просто имах настроение, чувствах се добре, усещах мускулатурата ми, че е мека, просто усещах бързината, нали, на самите тренировки там, като отидохме в Будапеща. Усещах, че мога и че ще направя нещо голямо. Тук, и вече като минаваха, мека, среща се среща. При борбата думата мека мускулатура е
хубаво нещо. Ние мъжете обикновено, особено трениращите в зали, гоним твърда мускулатура. Но твърдата мускулатура, след минута борба, какво се случва с нея? Има такива случаи. Между другото, аз съм такъв случай. С Петър говорихме, че тази седмица мога да участвам във ваша тренировка. Надявам се да бъдете жалостиви домакини със своя гост, със своя гост с твърда мускулатура, да не му причините някоя щета. Кои са най-много, кои са най-силните страни в женската борба? Различават ли се те от мъжката така? Виждам японки, виждам китайки, виждам рускини, виждам американки. Включително. Ами не, не мисля, че се различават. Просто който... Нови сили има ли? Туркини, разбира се. Да. Азери. Не, те и при мъжете, и при жените са едни същи, но може би при жените единствено японките, къде са по-добри от техните мъже. Да. А, те като нас май към днешна дата. Добре, последен въпрос. Също въпрос? Пожелания, благодарности. Към кой? Благодаря на Петър Касабов, защото без него нямаше да успея. Сигурна съм в това. Благодаря на семейството си, че също изчаква търпеливо да се прибера вкъщи, когато има време. Също благодаря на всички хора, които ме подкрепят и са винаги до мен. Нека Биби да каже, да. Аз последен ще съм. Ами аз мога да благодаря на Министерството на спорта, на Българската федерация по борба, на моя клуб Юнак Локомотив Русе, на Валентин Йорданов, че е плътно зад гърба ми и започнах да имам спокойствието и да мога да се готвя по най-добрия начин на лагерите, на тренировките, да давам всичко от себе си. Благодарна съм на моите близки, роднини и приятели, на всички, които са били до мен и са ми помагали. Благодарна съм на момичетата в отбора, защото все пак ние сме тренирали заедно и не случайно, нали, в един момент идват и успехите. Благодарна съм и на треньорите, разбира се, не на последно място от националния отбор, които са ми помагали. И не само те, защото, нали, не са само не един човек, който допринесъл, нали, за моите медали, ами са много треньори и сега, и, нали, и преди време също. Благодарна съм на всички. Да, Петър. Доста бяха изчерпателни към Министерство, към Федерация, но както и да някой ще кажат, те се повтарят, те се вече еди такива. Ще благодаря на съпругата ми за първо. За първо, че ми дава спокойствие да мога да хода, да си върша спокойно работата. Защото ако не е тя до мене, трудно. Трудно. Да. Няма как. Не се издържа. Каквито и условия да ми дават. Оттам насетне искам да благодаря на министър Кралев. Защото където съм поискал, каквото съм поискал, винаги ми е било дадено. Не без помощта на Христо Маринов, новия президент на нашата федерация, младия. Каквото съм поискал наистина, те са ми го осигурили. Искахме лагер в Япония, отидохме в лагер в Япония. Каквото сме пожелали, всичко е дадено. Благодаря му от все сърце и желая здраве, късмет на тях и на техните семейства. На момичетата, не само на тези, двете в момента, защото те в момента са пътно до мене, но има и други, които са твърдо и ще си чакат своя ред, така да се казва. Аз им го пожелавам от все сърце да се върнат здрави, здрави, защото наистина има контузини, а тези, които не бяха контузените, следващия път да имат повече късмет и да вярват колкото се може повече в себе си и в собствените си възможности. И това е, което искам да кажа. Благодаря и за поканата. Да, разбира се, това не е последния път, в който ще гостувате. Вярвам и нови поводи ще ни давате да ви каним. Благодаря ви още веднъж.